Ако си мъж и искаш да си възвърнеш формата, тогава знам, че ставаш сутрин и тялото ти напомня, че нещо вече не е наред. Коремът ти те безпокои, дъхът ти е къс и всяко движение става усилие. Казваш, че нямаш време за спорт, че имаш други неща за гледане, но в дъното на душата си знаеш, че си загубил нещо. Дисциплината си, енергията си, гордостта си. И когато се погледнеш в огледалото, имаш този тих глас, който ти казва: беше по-добър от това. За щастие, това коремно колело е решението. То се насочва директно към коремната зона и ти помага да изгориш висцералната мазнина в корема ти. То е удобно и създадено, за да те съпровожда без болка, дори и да никога не си спортувал. Само с 10 минути на ден у дома, без фитнес зала или сложна диета, можеш да намалиш. Започни да виждаш промени. Освен това, ние ти подаряваме безплатно спортна бутилка и PDF книга, която ти обяснява стъпка по стъпка навиците, които трябва да възприемеш. Така че кликни на бутона "Купи" в долната част на това видео и направи поръчката си.